Атмосферата е жизнерадостна, съвсем малко напрегната, много повече жизнерадостна. Тук сме на сцената заедно с два актьорски екипа. И двата актьорски екипа, вие чувате непрекъснато, говорят на български и английски език. Днес ще имаме удоволствието да чуем и видим техните изпълнения. Ще започнем с първо представление на английски език. Това е пиесата Пепеляшка. Направили сме я по текста на френския писател Шарл Перо. И понеже ще ви разказваме нещо, което се е случило преди 200 години, а след това и една история случила се написана преди повече от 500 години, по това време съвсем не е имало мобилни телефони, затова ви молим да изключите звука на вашите. Пред вас са Лизандър, Деметрий, Оберон, Титания, двете дами Хермия, Елена, вълшебницата Пък, нашата разказвачка и още един герой, ще го познаете по маската. Аха! Всички те са герои от Шекспировата пиеса Сън в лятна... вие я знаете, няма да играем тогава. Слизайте. Елата. Ами, до тук беше тогава. Да играем ли? Да! Тогава, айде, идвайте да играем. Титания. Пиесата разказва за случка в Древна Гърция, но е разказана от английския драматург Уилям Шекспир. Нашите актьори ще играят първо на български, а след това на английски език. Защото само след една седмица те ще отпътуват за Англия, така че това им е първото представление на българска сцена, после ги очаква и по-сериозното участие в Шекспиров фестивал. Поканата, която имаме за фестивала, получихме от нашите партньори от английското училище, от град Глостър. Ежегодно те организират фестивал на учениците от началните училища от област Глостършир, така че тази година сме поканени и ние. Поканени сме заедно с нашето партниращо френско училище. Българи и французи ще играят на български и френски, а ние, както ви казах, сме подготвили една малка част и на английски език. Така че за вас специално Сън в лятна нощ. В древна град държава Атина имало закон, според който бащите можели да омъжат дъщерите си за когото пожелаят. Ако някоя девойка откажела това, законът разрешавал да осъдят на смърт. Така бащата на девойка на име Хермия и наредил да се омъжи за момък на име Деметрий. Тя обаче обичала Лизандър и отказала да се подчини на баща си. За свое оправдание разкрила, че Деметрий обича приятелката и Елена. Царят, който определял присъдите, дал на Хермия 4-дневен срок, за да размисли. През това време двамата влюбени, Хермия и Лизандър, решили да избягат от Атина. Девойката споделила това с приятелката си Елена, а тя решила да й даде плана им на Деметрий. Бегалците се срещнали в горичка край града, в която живеели елфи и феи. Крал на елфите бил Оберон, а кралица на феите Титания, неговата съпруга. Между двамата било възникнало спречкване и Оберон изпратил игривата си помощница Пък да се намеси с магическия си прашец. Оберон искал Пък да напръска кралицата, докато тя спи, така че като се събуди, да се влюби първия, когото види, и по този начин да стане за смях. Но ето, че настанало голямо объркване. Пък напръскала не само кралицата на феите, но и влюбените млади хора.
Джер. Какво говоря с теб? Лизандър, де е? На хътките с тялото му бих предал. Значи е така. Убил си го с тази тук ръка. От теб не съм заслужил гняв такъв, не съм продал Лизандровата кръв и май изобщо тя не е пролята. Нима е жив? Кажи, защо мълчиш? Ще кажа, но с какво ще ми платиш? С това, че няма да ме видиш вече. В такова настроение едва ли тя моите пазишки ще пожали. Какво ще стори от дървото бързонога? Кого ще пръсна с трошеца? Съдбата те е рекна. Не се бави, тръгни половина да се крива Елена Котина. Познаеш ли последните бледи на самият уник? Литва твоята пък като стрела от азиатски лък. Бръсвам ти очите двете, капиталното свете, да обидиш твоята мила, като блясква светило. Елена иде, непридружена от младежа, на когото грешно пръснат сок в очите. И шумът им е голям, ще се буде тоня там. И ще се боричкат двама за една и съща дама. Как мислиш, че говоря на шега? Сълзите ми нима не виждаш ти? Те с клетви са за Хермия. Кажи, какво значение за мен да имат те? Да, клетви си, защото бях глупак. Остави шият и същия си пак. Деметри люби Хермия, не те. Елен, богиню, алпийски сняг, дано не ти направи с ръката знак, че пред снега на моята избрана с черен ще изглеждаш като врана. Това ли ви остава? Вселена да си правите забава. И как не ви е срам? За Хермия са верен си с теб, знам. За теб, Деметрий, укор прав това е. Ти Хермия обичаш, той се знае. На мене остави Елена. О, подигравачи. Хермия си дръж, Елена, аз сега обичам. Елена, лъжете, не дай му вяра. Виж милата си, ея, идва там. Лизандър е наблизо. Стигнах тук по нишката на сладкия му звук. Но той защо от мене бяга? Защото любовта му го налага. Каква любов от мен ще го разделя? У нас, която с ласкава повеля, от ласка към вълшебната Елена. Не е възможно. Той на смях ме взима. Разбрах ви. Вие трима. Подготвили са думи. Да действате в заговор срещу ми. Приятелко, предателко, как можеш, подписал съюз военен с тях, да им помагаш да се гаврят с мен? А помниш как в дворчето пред къщи, поседнали на две възглавки същи, продирахме едно и също с песък. Не е приятелско това дело. Не зная за какво ми се гневиш. С тебе аз? А кой тогава прати Лизандър в гората, да ме гони с кошница, подпали при смехулни? И Деметрий, който до сега не ме бе подритвал с нога, да ме нарича нимфа, божество, сирена. Не те разбирам. Въздишай жълстиво през прована, а зад гърба ми смигай и се дива. Аз сама съм си виновна и знам сама лекът на моята мъка. Смърт или разлука. Елена, чакай да ти обясня. Още нещо? Не, моля те, не и се подигравай. Тя моли те, аз ще те принудя. На празни са принуди и моби. Елена, аз наистина те любя. Така ли? Падаш пада. Ела ми, това доказва се с меч. Готов съм. О, Лизандре, не отивай. Какъв смълчак? Налиташ, но си смел не толкова чак. Махни се, моля те от мен. О, колко грубо си с мен, но това промяна само. Махни се, моля те от мен. Преструваш се, не мога да повярвам. Аз също миличка. Не мога да се оттъча от нея и какво да сторя. Какво в мене се е променило? Не мога да повярвам. Изглежда той не е шега. А ти какво си мислиш? И вече не желая да те виждам. Оставяш ли го, за да те предпазя? Елена любя, а пък тебе мразя. Ах ти, Елена, кога успя сърцето му да отнесеш от мен? От моята възпитани уста, а викаш грозни думи да изтръгнеш. Хермия, обичах те и пазих твоите тайни. С едничко изключение за думи, че обадих на Деметрий, че ще бягате с Лизандър. Той тръгна подир вас. След него аз. Потръгвам си сега. Атина, аз сама ще се завърна. Ти тръгвай си. Кой толкова те спира? Сърцето ми, което тук оставям. С кого с Лизандър? О, не, с Деметрий. Не бой се, няма да ти стори зло. Разбира се, дори със своя помощ. Още го стори, само да рече. Училище бе истинско зверче. Пуснете ме, на страна, момиче. На страна се дръж от моята любима, че се разкаваш чуй. Аз или пък ти? Видя ли, всичкото е заради теб. Сега ще видиш кой е звяр свиреп. Но ако ти по-мъжка си в ръцете, то аз пък съм по-блъшка в нозете. Какво да правя? Всичко се оплете. Сега те видят място, това е все от твоето наказство, а може би да ти го правиш
ви им попречи. Нощта в ночи и в небето, звездните очи покри, докато те не спят. И моите Лизандрови очи почти вълшебно били и всичко те да стане както било. А утре всичкото ще е измама, сънуван сън, от който помен няма. И двете двойки без сънадат ще забъдат в родния си град. Да бързаме, царю, с тези неща. Да, бърза и трябва да привършим ние, преди денят лика се да пие. Крат се от тук и там, хвамя малък и голям. Ого, единият пристига вече. Деметри! Де си? Де се скри герой? Аз чакам пъзло и готов за бой. Тогава идвам! Ясно ще е тук, гласа ми следвай. Няма го! Ни звук! Лизандре! Няма го! Ни звук! Лизандре! Майкото страша! От теб ли? Ела ми самофалко, с пръчка да те понашари малко. Очаквай и ще видим тогава! Тук няма място, следвай моя глас. Само викай обижда, а никакъв и да не се вижда. Ще легна тук и ще поспя. Побърза и сладък ден, нощта Деметрия укри от мен, но ще плати той своята вина при първата ти гледа светлина. Колко, възливецо, колко насам. Добре, да дойда, но дойда ли наблизо, бягащи, сега къде си? Как не виждаш тука? Аз виждам, но ще бъде несполука. Помни, Лизандре, утре ще се срещам пак. Тук всички смее се гаврят и в скръб. Аз връщам се, обидена в дома. Но първо, нека да поспя. Трима тук лежат и спят. Липсващата на път. Ея, третия ликът, сякаш не е открит път. О, тяло, но умората издръж. Не ще отида надалеч. Ще легна тук. Герой. С тази трева аз щом те бръзна, ще измия до сегашната магия. И след миг, оня ли, който мил за теб е бил, втори път със сила нова, взорът ти ще очарова. Когато се събудили, четиримата млади не могли да се нарадват един на друг. Деметрий вече не се интересувала Хермия и тя спокойно можела да се омъжи за Лизандър. Двете девойки отново станали най-близки приятелки. Младежите се простили нелюбезните думи и се зачудили дали всичко това наистина се случило или е било чудоват сън, който всички са сънували. А вие, любезна публика, ако тази история ви се е видяла чудна и не схващате ударите на елфите и феите, достатъчно е също да си помислите, че до сега сте спали и всички тези приключения са ви се присънни. А аз се надявам все пак никой от вас да не е толкова неразумен, че да не приеме такъв безвреден сън в лятна нощ. Уважаема публика, помолихме ви за 15 минути, обаче от измоленото време е останало. Така че, имам идея. Ще ви изиграем представлението още веднъж. Хайде, още веднъж. Ще търпение, уважаема публика. И така, всичко това се случило преди много години в древна Гърция. Както ще познаете по костюмите, това са
актьори, които са облечени в древногръцки хитони. Пред вас са Лизандър, Деметрий,